Димитър Чукоев! Получавай! Димитър Чукоев, състезание със състезание, прибира, няма значение, европейска, световна, местна купа. Димитър Чукоев е тук, за да прибере наградата и ваучери на стойност 300 лева от верига магазини Контрабанда. Да мога да си купиш шонзи, така страхотен ластичен бански, за който ми говори толкова дълго време. Изпълнителният директор на Бороспорт Димитър Големинов връчва наградата. Георги Големинов, извинявам се, аплодисменти за първо, второ и трето място в сноуборд. Какво точно, какво точно си мислехте преди скока и как се чувствате след скока? Преди скока си мислех как ще се чувствам след скока, а след скока вече бях толкова замислен, че спрях тотално да мисля. И добре беше като цяло, ама времето беше и в нас през цялото време. Обаче все пак имаш трикове и добре карах. Беше страхотно, прекрасно шейпното трасе, мъглата малко ни изненада, ама няма как